края на коледните празници. На 27 декември 23-ма курсанти от 2 до 5 курс във Висшето военноморско училище отплаваха с военния научно-изследователски кораб на училището на първата си плавателна практика. 10 дни те плаваха от Варна до Картахена през Черно, Мраморно, Егейско и Средиземно море. Много бях развълнувана преди да тръгна и сега наистина мога да кажа, че имам доста стабилни знания. В смисъл, преди всичко беше така на теория, сега всичко практикувахме, всичко научихме. Има още много неща, които наистина можем да научим и трябва да научим, но за момента мога да кажа, че съм много доволна и много щастлива, че отидох. Утвърдихме с моите колеги до сега научените теоретични задачи от Висшето военноморско училище и съответно тук практиката, където успяхме да ги упражним на лице. Практическото им обучение включваше дейности по управление и поддръжка на плавателния съд. За целта бяха разпределени в съответните вахти, дневни и нощни, като дубльори на съответната част от щатния екипаж на военния кораб. Носим штурманска вахта, бяхме разделени на екипажи от по 6 човека, 4 навигатори, 2 механика, двамата навигатори бяхме на наблюдатели, водихме навигационна прокладка, навигационен дневник и двама механика долу в машиното. Трудности имаше и в първите два дена, но после се нормализира всичко. Екипаж беше уникален, помогнаха ни с всичко. Научихме доста практически познания, които в морско училище не можем да ги приложим, което мисля, че е ясно. Научихме се да познаваме повечето механизми, да работим с тях, да ги диагностицираме. Общо взето на една вахта прекарваме времето с това да наблюдаваме двигателите, как се справят и да записваме техните характеристики. По време на практиката си курсантите участваха активно в поддръжката и управлението на кораба и изпълняваха конкретни задачи, поставени от командира, капитан втори ранг Николай Данаилов. Даваха ни сравнително отговорности, което аз не очаквах. Например, доверяха ни с обходи, с мерене на танкове, с проверяване на машини, главни машини, с записване на данните на машините в дневника. Научих доста от тях. Ние механици сме доста по-рано на кораба, отколкото другите специалности, понеже участвахме в ремонта, даваме и дежурства и сме запознати с устройството на кораба. Един от най-паметните моменти по време на стажа е посрещането на Нова година в открито море, разказват курсантите. Това беше първата моя Нова година, която не беше със семейството и мога да кажа, че си изкарах страхотно. С екипажа, с колегите, беше нещо ново за мен. Не съм преживявал Нова година на море с колегите и както бях казал, че това екипажа на кораба и нашите екипажи курсантските станахме като едно семейство, защото трябва да има съвместна работа, за да се получи абсолютно всичко. На 7 януари корабът достигна до пристанище Картахена, където плавателният стаж на курсантите приключи. Малко преди това той попадна на празна лодка, която беше обследвана и качена на борда, а курсантите участваха в изпълнението на тази задача. Според мен остана доволен от нас. Видяхме бряг и спряхме и беше уникално. Разходихме се в Картахена, беше много готино. От Картахена научно-изследователският кораб се отправя към пристанището в Мар дел Плата в Аржентина, а след това към Антарктида. Силно се надявам да е успешна мисията. Пожелавам попътен вятър на колегите и 7 фута под кила, както се казва. Курсантите продължават своето обучение в морско училище, по-уверени и подготвени и с готовност за участие в нови стажове. А защо не и в експедиция до Антарктида?